Здравейте хора! Аз съм Калина и добре дошли обратно в моят канал след супер много време, месеци, седмици, дни и така нататък. Много ми е странно сега да снимам. Изключително даже странно. Не съм свикнала. Доста време не съм снимала, но вече се завръщам. Горе-долу мисля, ако успея, ще снимам по 2 видеа на седмица, за да мога да ги обработя и да ги качвам едната седмица и другата седмица. Надявам се да ме разбрахте, защото доста объркано го казах. Но да, в днешното видео, както сте видяли от заглавието, ще отговарям на вашите въпроси, защото бях пуснала шорт, в който ви попитах, ви казах да ми зададете въпроси и вие, разбира се, ми зададохте, като много се радвам и докато гледам, гледам и най-новия коментар и просто хора, гледам това момиче, което ми написа, наистина съм много благодарна. Ще ви прочета след малко коментара, защото в момента чакам телефонът да се зареди, за да мога да почна да говоря, защото моят телефон снимам с един друг мой резервен телефон. Ще гледам въпросите. Да. Така, готови сме. Чакайте, че малко ми е тече носа, извинявам се наистина. Малко ще посмърчам, но все пак, да. Сега само ще нагласа телефонът, в смисъл шортчето и ще почна да гледам и да ви отговарям. Така намерих го вече и нека да започваме. Ще започна с коментарите. Така, първото. От кой град си? Не мисля да казвам от кой град са, но дори и да кажа, не мисля, че ще ме намерите, така че аз съм от град Костинброд. Да, от Костинброд, близо до София. Така, продължаваме с втория въпрос, като доста хора са ми го задавали. Харесваш ли кей-поп? Не съм някакъв любител на кей-попа, но има някои песни, които аз лично много харесвам. Като повече слушам, най-много всъщност слушам Blackpink. Знам повечето песни на Blackpink. Много си красива, много ти благодаря. Не знам колко аз съм от най-красивата. Не знам колко... Какво говоря, хора? Чакайте. Не знам аз как съм най-красивата, но за сигурност много ти благодаря, защото това го приемам доста лично и много ви благодаря. Продължаваме с другото. На колко си? От Живачушка. Да, мисля, че Живачушка. Ето тук ще се появи. Като сега ще ви покажа също. Ще ви кажа и на другите. Първото от кой град си? Габриела е на Габриела Маркова. Следващото беше харесваш ли кей-поп? Айсима Миткова. Много си красива. Хора, не мога просто да говоря. Е на Димо Вълчев. И сега вече ви казах. Живачушка, на колко си? Аз съм на 11 в този момент. Да, малка съм. И така, да. Как се казваш? Казвам се Калина. Много ми е приятно. Като тези 4 са на Живачушка. После, от кога снимаш? Снимам, може би от миналата година, но бях изтрила клипчетата и вече започвам на ново като цяло. Мислиш ли да спираш? Все още не мисля да спирам. Да, бях спряла за малко, не бях толкова активна, но сега вече ще съм по-активна, ще гледам да съм по-активна. Следващите въпроси са от Мими Тонева. Може ли да качиш Пранк война?
Да, наистина мисля го, но не знам колко скоро ще бъде. Какво те вдъхновява? Ами, много неща ме вдъхновяват. Да, ако почна да ги изреждам, цял ден ще стане. Как би се описал с 3 думи? Мила, доверчива и умна. Може би това са 3 думи. Как изглежда един твой ден? Ами, доста еднакво, освен ако... Даже на училище е доста еднакво. В смисъл, отивам на училище, връщам се, в смисъл, отивам на училище, след това като си тръгна от даскалото, от училище, се виждам с приятели, след това пак си тръгвам. Ходя и на народни танци вече. Така че да, аз и преди съм ходила на народни танци. Имам опит, но сега от доста дълго време не бях ходила. Няколко месеца и пак почнах. И съм ходила на в различни групи, като цяло. Какво искаш да постигнеш за напред в YouTube? Ами искам да постигна като цяло просто хората да ме харесват. Аз това не го правя за слава и така нататък. Просто го обичам и се старая вие да го харесате. И да, смисъл много ви. Просто искам и вие да го харесвате. Аз за това го правя, за да вие абонатите ми да сте щастливи като цяло. Какво хоби имаш? Ами да... какво хоби имаш, което повечето хора не знаят? Хобито ми е да рисувам, да пиша песни и да рисувам бижута. Това никой не го знае, но вече вие го знаете, така че да. Но доста време не съм го правила, но за това за музиката го правя. Да, в смисъл правила съм го. И все още съответно го правя. Така и последното, планина или море. Ами, може би и двете. Но бих предпочела повече морето, като цяло. И вече това наистина е последния въпрос. Защото казах, че този е последния, но сега този ще е последния въпрос от Мими Тонева, която е любимата храна. Моята любима храна, аз имам много като цяло за спагети и суши. И ориз. Да, тези трите са ми любимите храни като цяло. Продължавам с коментарът, който мен лично много ми хареса и не се разчувствах тогава, когато го четях. Той е от Инна Милчова. Много ти благодаря. Написала ми: добър вечер. Как си? Добре съм. И вече въпросите са: харесваш ли кей-поп? Вече отговорих. Не много. В смисъл харесвам, но не съм фен. Вторият въпрос: обичаш ли да приготвяш храна с каквото и да е? Да, обичам да приготвям храна, като цяло да готвя. Не знам много рецепти, но наистина много обичам да готвя. Но не го правя доста често. Третия въпрос: обичаш ли да правиш изненади на родителите ти или роднините? Да, обожавам да ги радвам с някакви мънички неща, на които те се радват. В смисъл, да. Четвъртия въпрос е... Това ми е резервен, затова изглежда така. Каква игри обичаш да играеш? Принципно Roblox обичам да играя, 99 нощи. Като цяло аз единствената игра, която играя е Roblox. Защото преди играх Тока-Бука, ама тогава бях по-малка, а сега не съм толкова запалена. И след това ми е написала: примерно, ако играеш Roblox, направи на живо как играеш играта. Има още, но за сега е това. Желая ти успех и много абонати. Наистина много ти благодаря. Това е коментар, който много ме разчувства, много така се зарадвах, защото хората ме подкрепят под каквато и да е форма. Много ви благодаря за тази подкрепа. И ако гледаш това видео, моля напиши следващите въпроси, за да мога да отговоря. И също давайте идеи за следващи видеа, като аз вече за следващото видео съм измислила, но все пак вие давайте идеи. Моля ви, харесайте
поставете коментар какво да е следващото видео и се абонирайте с камбанката, за да получавате още такива интересни и хубави видеа. Обичам ви, много ви благодаря, че гледахте. Чао! Включване за това, което Ина беше написала за предаването на живо в Roblox. Все още се чуда, но не съм много сигурна, така че да, ще помисля и за сигурно ще ви кажа силно в следващото видео. И така, това беше. Чао!